И здравейте хора, ще направя анбоксинг на таблета. Ето самия таблет. Както виждате, 7 инча. Така, 7 инча. Philips. Така, ето, видите по-близо. Сега ще прочита какво пише тук. Чайте да го ставят, да виждате ви. Фокусираме. Добре, 8 ГБ флаш, 1 ГБ RAM, HD качество пише и Android 1.4, както виждате. Тук за също го пише, както тук. И какво ще е? Да, и сега да го отворим. Ще отнеме малко време. Не отне много време. И тук, както вътре виждате, е тук мекотирано има. Мекичко. Да, така мекичко. Ето го, така кутията. И сега втората част. Да отворим. И какво виждаме? Как там таблета, зарядното. Ето. Да, забравя, че и с предна камера. Тя значи. Тук пътването, книжки, мишки. Да, работа с тези. Тук още книжки. Ето гледайте, какво става. Бъка са просто книжки. И сега да пристъпим на важната част. Самия таблет. Ето го. И така хора. Мисля, че това беше. Ето го самия таблет. Сине, като столът и че не се виждало. Ето вижте го. Тук предната камера. Само че задна камера няма. Мисля, че си го бивам. Пишете в коментарите дали ще искате да правя анбоксинг. И това беше.